76 глава. Успехите на Кавалканти син. През това време господин Кавалканти баща бе заминал да поеме службата си, но не във войската на негово величество австрийският император, а на рулетката в баните Лука, на която беше един от най-усърдните посетители. Той бе взел, разбира се, и последния петак от сумата, отпусната му за това пътуване, като награда за великолепно изиграната роля на баща. При заминаването му господин Андрея бе наследил всички документи, установяващи, че той наистина има честта да е син на маркиз Бартоломео Кавалканти и маркиза Леонора Корсинари. И следователно бе почти пуснал котва в това парижко общество, готово винаги да посреща така лековерно чужденците и да се отнася с тях не според това какви са, а според това какви желаят да бъдат. Какво всъщност се изисква от един младеж в Париж? Да говори до някъде като парижанин, да е добре облечен, да е добър комарджия и да плаща в злато. От само себе си се разбира, че към един чужденец тук са по-малко придирчиви, отколкото към истински парижанин. Така че Андрея бе успял да си създаде за 15-тина дни едно доста добро положение, наричаха го господин графе, разправяха, че имал 50 000 франка доход, приказваха за несметните съкровища на баща му, заровени, както се говореше, в кариерите на Саравеца. Един учен, пред когото споменаха последното обстоятелство като някакъв достоверен факт, заяви, че е виждал лично въпросните кариери, а това даде още по-голяма тежест на хвърчащите до тогава предположения, които се превърнаха изведнъж в действителност. До тук се бе стигнало в уния кръгове на парижкото общество, където въведохме читателите си, когато Монте Кристо отиде една вечер да посети господин Данглар. Господин Данглар беше излязъл, но графът бе поканен при баронесата, която била в къщи, и той прие поканата. След вечерята в Утьой и последвалите събития, госпожа Данглар не можеше да чуе името на Монте Кристо без да потрепери. Мъчителното чувство се засилваше, когато присъствието на графа не следваше споменаването на името му. Когато, напротив, той се появяваше, откровеното му лице, блестящите очи, любезността, бихме казали, дори ухажването му към госпожа Данглар прогонваха скоро всяка следа от оплаха. На баронесата се струваше невъзможно един така очарователен наглед човек да таи злонамереност към нея. Впрочем, и най-покварените сърца не могат да си представят злост, лишена от интерес. Безполезната и безпричинна злоба им се струва нещо противоестествено. Когато Монте Кристо влезе в будуара, където вече въведохме веднъж читателя и където баронесата разглеждаше доста неспокойно рисунките, които Южени й подаваше, след като ги бе прегледала с господин Кавалканти син, появата му оказа обичайното си въздействие и баронесата го посрещна с усмивка, макар че се бе смутила за миг, когато чу името му. Той от своя страна обкърна с един поглед цялата обстановка. Южени седеше край баронесата, полуизтегнала се в едно голямо кресло, а Кавалканти стоеше прав. В черен костюм, като Гьотев герой с лачени обувки и бели ажурени чорапи от куприна, Кавалканти прокарваше светлата си, доста добре гледана ръка в своите руси коси, сред които блестеше алмазен пръстен. Въпреки съветите на Монте Кристо, суетният младеж не бе устоял на изкушението да го сложи на малкият си пръст. Този жест се придружаваше от убийствени погледи към госпожица Данглар, придружени от въздишки, предназначени пак за нея. Госпожица Данглар си беше все същата – красива, студена и насмешлива. Нито един поглед, нито една въздишка на Андрея не й обягваха. Човек би казал, че те се плъзгат по бронята на Минерва, каквато според някои философи закривала понякога и градта на Сафо. Южени поздрави студено графа,
и се възползва от първите залисии в разговора, за да се оттегли в своята занималня, откъдето скоро долетяха шумни, весели гласове и звуци на пиано, доказващи на Монте Кристо, че госпожица Данглар предпочита присъствието на своята учителка по пеене, госпожица Луиз Дърмии, пред неговото и това на господин Кавалканти. Тогава именно, докато разговаряше с госпожа Данглар, привидно увлечен от приятния разговор, графът забеляза загрижеността на господин Андреа Кавалканти, който проявяваше възхищението си, като отиваше да послуша до вратата, но не смееше да влезе оттатък. Не след много се върна и банкерът. Той погледна най-напред Монте Кристо, но веднага след това се обърна към Андрея. Съпругата си поздрави така, както мнозина съпрузи поздравяват жените си. Една неразбираема за ергените тайна, докато не бъде издадено подробно ръководство върху съпружеските отношения. Нима госпожиците не ви поканиха да посвирите с тях? Обърна се Данглар към Андрея. Уви, не, господине, отвърна Андрея с още по-забележима въздишка. Данглар отиде веднага към вратата между двете стаи и я отвори. Двете девойки седяха на една и съща скамейка пред едно и също пиано. Акомпанираха си с по една ръка. Едно лично тяхно хрумване, което се бяха приучили да изпълняват със забележителна вещина. Госпожица Дърмии образуваше заедно с южени в рамките на отворената врата една от така честите в Германия живи картини. Тя беше доста хубава, или по-точно изключително мила, дребничка и тънка като русалка с гъсти руси букли, които се спускаха по дългата шия като у Мадона, с премрежен от умора поглед. Казваха, че била градоболна и като Антония в цигулката от Кремона, щяла да умре някой ден с песен на уста. Монте Кристо хвърли бърз и любопитен поглед в това девическо убежище. За пръв път виждаше госпожица Дърмии, при все, че бе чувал често името й в този дом. Обърна се банкерът към дъщеря си. Няма ли да допуснете и нас? Той въведе момъка в малкия салон и било случайно, било с преднамерено умение, така блъсна вратата след него, че баронесата и Монте Кристо да не могат да видят нищо от мястото, където бяха седнали. Но тъй като и банкерът бе излязал заедно с Андрея, госпожа Данглар дори не обърна внимание на това обстоятелство. След малко графът чу гласът на Андрея и пианото, което акомпанираше някаква корсиканска песен. Докато графът слушаше усмихнат тази песен, която го накара да забрави Андрея и да си спомни за Бенедето, госпожа Данглар хвалеше на Монте Кристо душевната сила на съпруга си, който от един милански фалит загубил тази сутрин 300-400 хиляди франка. Похвалата беше наистина заслужена, защото ако графът не бе научил тази вест от баронесата, или може би така, както узнаваше всичко, не би отгатнал нищо от лицето на барона. Добре, помисли си Монте Кристо, стигна вече до там, че крие загубите си. Допреди един месец се хвалеше с това. После каза гласно: О, госпожо, господин Данглар познава така добре борсата, че винаги ще може да спечели там това, което е загубил другаде. Виждам, че и вие споделяте общото заблуждение, отвърна госпожа Данглар. Какво е то? Запита Монте Кристо. Че господин Данглар играе на борсата, когато всъщност той никога не играе. О, да, вярно. Спомням си, че господин Дебре ми бе казал... А, сетих се, какво става с господин Дебре? 3-4 дни вече не съм го виждал. Аз също, каза госпожа Данглар с чудно самообладание. Но вие започнахте нещо и не се доизказахте. Какво? Че господин Дебре ви казал... О, да, господин Дебре ми каза,
че вие принасяте жертва на Бога на хазарта. Признавам, че имах по някое време такава слабост, отвърна госпожа Данглар, но сега вече я нямам. И грешите, госпожо. Боже мой, превратностите на съдбата са неизвестни. Така че ако бях жена, при това по някаква случайност съпруга на банкер, колкото и да вярвам в щастието на съпруга си, защото при спекулациите, както знаете, всичко е щастие и нещастие. Добре. Колкото и да вярвам в щастието на съпруга си, все пак бих си осигурила най-напред едно отделно състояние, дори ако бих го вложила в непознати за съпруга ми ръце. Госпожа Данглар се изчерви мимо волята си. Ето, например, продължи Монте Кристо, сякаш не бе забелязал нищо, разказаха ми вчера за чудесни сделки с неаполски ценни книжа. Нямам от тях, побърза да каже баронесата, и никога не съм имала. Но всъщност стига сме разговаряли за борсата, господин графе, заприличахме на борсови посредници. Да поговорим по-скоро за нещастните Вилфор, така измъчени напоследък от злата съдба. Че какво им се е случило, запита съвсем чистосърдечно Монте Кристо. Нали знаете, след като изгубиха господин Дюсен Меран, 3-4 дни подир тръгването му за Париж, загубиха и маркизата. 3-4 дни след пристигането й. Да, наистина, каза Монте Кристо, чух. Но както Клавдий казва на Хамлет, такъв е природният закон. Бащите умират преди синовете си, които ги оплакват, и ще бъдат на свой ред оплаквани от своите синове. Това не е всичко. Как не е всичко? Нали знаете, че щяха да омъжат дъщеря си? За господин Франц Депине, да не би женитбата да се осуетила. Изглежда, че вчера заран Франц върнал годежа. Така ли? А знаят ли се причините за този разрив? Не. Боже мой, какви са тия новини, госпожо? А как господин Дьо Вилфор посреща тези нещастия? Както винаги, като философ. В този миг Данглар се върна сам. Каза баронесата, оставяте господин Кавалканти с дъщеря си? А за какво смятате, госпожица, дърми, отвърна банкерът. После се обърна към Монте Кристо. Този княз Кавалканти е очарователен младеж, нали, господин графе? Само дали наистина е княз? Не поемам отговорност за това, заяви Монте Кристо. Представиха ми баща му за маркиз. В такъв случай момъкът трябва да бъде граф, но мисля, че сам той не държи много на титлата си. Защо? Запита банкерът. Ако е княз, греши да не го изтъква. Всеки трябва да изтъква правата си. Аз не обичам човек да се отрича от своя произход. Но вижте как се излагате, каза баронесата. Но господин Дьо Морсер ще намери господин Кавалканти в стая, където той, годеникът на Южени, никога не е влизал. Правилно употребихте думата случайно, отвърна банкерът, защото идва толкова нарядко, че човек би рекал, че наистина само случаят го довежда. Както и да е, ако дойде и намери този младеж с дъщеря ви, сигурно ще бъде твърде недоволен. Той ли? Боже мой, лъжете се! Господин Албер не ни прави честа да ревнува годеницата си, защото не я обича до толкова. Впрочем, ми е все едно, дали ще бъде доволен или недоволен. Обаче при сегашното ни положение... Да, при сегашното ни положение. Искате ли да знаете какво е то? На бала, даден от майка му, той танцува само веднъж с дъщеря ми. А господин Кавалканти танцува 3 пъти и Албер дори не забеляза това. Господин виконт Албер Дю Морсер, съобщи камериерът. Баронесата веднага стана. Щеше да влезе в занималнята да предупреди дъщеря си, но Дангларя спря. Оставете, каза той. Тя го погледна очудено. Монте Кристо се престори, че не забелязва тази сцена.
Албер влезе, много хубав и много весел. Поклони се непринудено на баронесата, свойски на Данглар, с обич на Монте Кристо, после се обърна към баронесата. Ще ми позволите ли, госпожо, да ви запитам как е госпожица Данглар? Много добре, господине, отговори живо Данглар, в момента свири в малкия салон с господин Кавалканти. Албер запази своето спокойно и равнодушно изражение. Може би изпитваше скрито недоволство, но усещаше, че Монте Кристо го гледа. Господин Кавалканти е отличен тенор, каза той, а госпожица Южени е великолепно сопрано. Независимо от това, че свири на пиано като Талберг, концертът трябва да е вълшебен. Те наистина чудесно се съгласуват, каза Данглар. Албер се престори, че не разбра това двусмислие, толкова грубо, че госпожа Данглар се изчерви. И аз съм малко нещо музикант, продължи момъкът, така поне казват учителите ми. Но странно, досега не съм могъл да съгласувам гласа си с никакъв друг глас, а най-малко с някое сопрано. Данглар се поусмихна, сякаш искаше да каже: «Хайде, разсърди се!» Така че, продължи той, като се надяваше навярно да постигне целта си, вчера князът и дъщеря ми спечелиха всеобщо възхищение. Нямаше ли ви вчера, господин Дьо Морсер? Кой княз? Попита Албер. Княз Кавалканти, повтори Данглар, като упорстваше да назовава момъка с титлата му. О, извинете, отвърна Албер. Не знаех, че е княз. Княз Кавалканти е пял вчера с госпожица Южени, така ли? Трябва да е било наистина възхитително и много съжалявам, че не ги чух. Но не можах да се отзова на поканата, защото бях принуден да придружа госпожа Дьо Морсеро, баронесата, майката на Шато Рено, където пяха германците. Помълча малко, а след това сякаш нищо не е било. Ще ми позволите ли, запита той, да изкажа почитанията си на госпожица Данглар? О, почакайте, почакайте, моля ви се, каза баронът, като препречи пътя на младежа. Чувате ли прелестната каватината? Та, та, ти, та, та, възхитително. Ей, сега ще свърши. Само една секунда. Отлично. Браво, браво, браво. И банкерът започна неистово да ръкопляска. Беше наистина прекрасно, заяви Албер. Надали някой разбира музиката на своята страна така, както я разбира княз Кавалканти? Княз, казахте, нали? Впрочем, ако не е княз, ще стане. В Италия се става лесно княз. Но да се върнем към нашите прекрасни певци. Вие трябва да ни доставите едно удоволствие, господин Данглар, без да съобщавате, че има външно лице. Би трябвало да помолите госпожица Данглар и господин Кавалканти да започнат друга песен. Такава наслада е да слушаш музика отдалеко, в полусянка, без да те виждат, без да виждаш и следователно да стесняваш изпълнителя, който може да се отдаде напълно на своя гений или на порива на своето сърце. Този път Данглар явно се обърка от безстрастието на младежа и отведе на страна Монте Кристо. Е, каза той, какво ще кажете за нашия влюбен? Вижда ми се наистина студен дявол да го вземе, но какво искате? Нали сте дали дума? Дал съм дума, разбира се, но да дам дъщеря си на човек, който я обича, а не на човек, който не я обича. Погледнете го. Студен като мрамор, надменен като баща си, ако беше поне богат, ако имаше състоянието на Кавалканти, можех и да преглътна другото. Не съм разговарял наистина с дъщеря си, но ако е девойка с вкус. О, възрази Монте Кристо, не знам дали не ме заслепява приятелството, но уверявам ви, че господин Дьо Морсер е очарователен момък, който ще направи дъщеря ви щастлива и рано или късно ще преуспее, защото положението на баща му е все пак превъзходно. Хм, промълви Данглар.
Защо е това съмнение? Заради миналото. Тъмното, неизвестно минало. Миналото на бащата няма нищо общо с сина. Напротив. Слушайте, не се самонавивайте. Само преди месец този брак ви се струваше отличен. Разбирате, че съм отчаян, защото у мен именно видяхте младия Кавалканти, когото, повтарям ви, не познавам. Аз пък го познавам, отвърна Данглар, и това стига. Познавате ли го? Да не сте събрали сведения за него, запита Монте-Кристо. Необходимо ли е? Нима човек не разбира още от пръв поглед с кого има работа. Преди всичко той е богат. Не твърдя. Но все пак вие отговаряте за него само до 50 000 франка, което е нищо. Той е отлично възпитан. Хм, каза на свой ред Монте-Кристо. Музикален е, като всеки италианец. Слушайте, графе, вие сте несправедлив към този младеж. Да, признавам, тежко ми е да виждам, че макар и да знае задълженията ви към семейство Мурсер, той се изпречва по този начин помежду ви и използва добрия случай. Данглар се разсмя. Ох, какъв пуритан сте, каза той. Та такива работи стават всеки ден в живота. И все пак вие не можете да скъсате така, драги господин Данглар. Семейство Мурсер разчита на този брак. Разчита ли? Положително. Да се обяснат тогава. Бихте могли да продумате две думи на бащата, драги графе, щом сте толкова близък с тях. Аз ли? Къде дявол да го вземе, сте видели такова нещо? Ами на бала им, струва ми се. Гордата Мерседес, високомерната каталанка, която едва благоволява да продума на най-отдавнашните си познати, ви лови под ръка, излезе с вас в градината, поведе ви по тихите пътечки и се върна чак след половин час. О, бароне, бароне, обади се Обер. Пречите ни да слушаме. Може ли такъв любител на музиката като вас да постъпва така варварски? Добре, добре, господин подигравачо, каза Данглар. После се обърна към Монте-Кристо. Приемате ли да поговорите с бащата? Готов съм, щом пожелаете, но този път ясно и категорично, преди всичко да направи предложение за дъщеря ми, да определи дата, да обяви паричните условия, с една дума да се разберем или да се скараме, но разбирате, никакви отлагания. Добре, постъпката ще бъде направена. Не ще кажа, че я очаквам с удоволствие, но все пак я очаквам. Нали знаете, банкерът трябва да бъде роб на думата си. И Данглар въздъхна така, както Кавалканти син бе въздишал половин час по-рано. Браво, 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 извика Мурсер, като подражаваше насмешливо на банкера и ръкопляскаше на изпълнената песен. Данглар го загледа накриво, но в това време дойдоха и му прошепнаха нещо. Ей, сега ще се върна, обърна се банкерът към Монте-Кристо. Почакайте ме. Може би ще има да ви кажа нещо. И излезе. Баронесата се възползва от отсъствието на съпруга си, за да отвори вратата на занималнята, а пък Андрея веднага скочи като пружина от пейката, където седеше до госпожица Южени. Албер се поклони усмихнато на госпожица Данглар, която без никакво смущение го поздрави с обичайната си студенина. Кавалканти изглеждаше явно смутен, поклони се на Мурсер, който му отвърна с явно пренебрежение. След това Албер започна да се разлива в похвали за гласа на госпожица Данглар и да съжалява, че не е могъл да присъства на снощната вечеринка, за която чул такива прекрасни неща. Изоставеният Кавалканти дръпна на страна Монте-Кристо. Слушайте, каза госпожа Данглар, стига толкова музика и похвали. Елате да пиете чай. Ела, Луис, обърна се госпожица Данглар към приятелката си. Минаха в съседния салон, където действително беше сервиран чай.
Тъкмо когато оставяха според английски обичай лъжичките в чашите, вратата се отвори и Данглар влезе, видимо развълнуван. Монте Кристо забеляза пръв това вълнение и запита с поглед банкера. «Току-що получих пощата от Гърция», каза Данглар. «О, за това ли ви повикаха?» промълви графът. «Да». «Как е крал Отон?» запита шеговито Албер. Данглар го погледна накриво, без да отговори, а Монте Кристо отвърна глава, за да прикрие състраданието, което се появи за миг по лицето му и веднага изчезна. «Ще си отидем заедно, нали?» осведоми се Албер. «Ако желаете», отвърна графът. Албер не бе разбрал погледа на банкера, затова се обърна към Монте Кристо, който го бе разбрал напълно. «Видяхте ли как ме изгледа?» «Да», отвърна графът. «Нима намирате нещо особено в този поглед?» «Разбира се. Но какво искаше да каже с тия свои вести от Гърция?» «Откъде мога да зная?» «Предполагам, че имате свои агенти там». Монте Кристо се усмихна така, както човек се усмихва, когато не желае да отговори. «Вижте», продължи Албер, «ето, че го идва насам. Аз ще отида да изкажа на госпожица Данглар възхищението си от брошката й. През това време бащата ще има възможност да поговори с вас. Ако ще изказвате възхищение, да бъде поне за гласа й», каза Монте Кристо. «Не, това може да стори всеки». «Драги виконте», заяви Монте Кристо, «вие сте самомнителен нахалник». Албер тръгна усмихнато към Южени. В това време Данглар се наведе към ухото на графа. «Вие ми дадохте отличен съвет», каза той. «Има страшна история около двете имена – Фернан и Янина». «Нима?» – смая се Монте Кристо. «Да, ще ви я разправя. Но отведете момъка. Сега ми е вече съвсем неловко да бъда с него». «Тъкмо това и ще направя. Той идва с мен. Трябва ли все пак да ви изпратя бащата?» «Повече от всякога». «Добре». Графът направи знак на Албер. Двамата се поклониха на дамите и излязаха. Албер, съвършенно равнодушен към пренебрежението на госпожица Данглар. Монте Кристо отново повторил пред госпожа Данглар съветите си за грижата, с която една съпруга на банкер трябва да осигурява бъдещето си. Господин Кавалканти остана господар на полесражението.